Здравейте, скъпи мои блестлавчета! Добро утро на 11.11.22 година. Порталът, който се отваря днес, надяваме се към нови, по-добри светове, енергийни. Правя едно така импровизирано видео, просто сега се сетих, че е 11.11. И бих искала да изтегля нещо като послание, да разгледаме с 2-3 карти, относно портала и какво той носи. И сега ще го направим това нещо. Какво носи портала 1111 на всички хора, които са в мисия Blessed Love? Майчице, какви неща излязоха! Скъпи мои, тук много интересно се завъртя енергията, между другото в центъра на енергията е дявола, но тук говорим за едно своеобразно излизане от енергията на дявола и от енергията на трудностите и така, проблемите. Не знам защо тази въздишка, която я чухте, всъщност е мъжка въздишка. А от гледна точка на това, че мъжете са имали някакъв много така неприятен, напрегнат период. И те започват да излизат от тази енергия. Което означава, че жените, ако така са имали някакви очаквания за промяна с мъже, то излизайки те от този период, аз продължавам да искам да въздишам. Тежко. Съответно и при жените ще има промяна, особено в любовта. Това, което виждаме, защо говоря за мъже, защото тук се появяват два мъжки архетипа енергия. Единия на краля на чашите, другия на краля на пентаклите. И енергията на Six of Wands, което е своеобразно все едно мъжете да се върнат в силата. Да се почувстват, как се казва, да се върнат на себе си. След един така много труден период, който са преживели. Все едно като, така както го усещам, чистене на карма, нещо като тежка задача, която са трябвали да износят на гърба си. Тук не говоря в физически план. Разбира се, може и физически, но енергийно да се пречистят все едно от нещо, което е трябвало да мине през тях. Негативно, неприятно, тягостно, с енергията на дявола. И в един момент имаме някаква яснота при мъжете настъпва. Връщат се към себе си, връщат се така в силата си, което очевидно ще означава и промяна и за жените като цяло. Също така е много възможно мъже в енергията на краля на пентаклите да променят енергията си към енергията на краля на чашите, т.е. от това, което е по-земното, по-структурираното, по-педантичното, да минат в някакъв вид романтика, енергия на това да желаят да отворят сърцето си, било пред жена, било за света, било за гледната си точка. Но има много интересно послание тук за мъже. Нека да го подчертая. Първо искам дявола да подчертая. Дявол го подчертаваме с енергията на Six of Cups, което означава кармична, тежка ситуация, задача, свързана с родна душа. Тоест, мъже, които са срещнали с родната си душа, това означава, че те по някакъв начин са имали някаква много тежка ситуация, свързана с нея. И една карта падна на земята, сега си я предърпах. Това е енергията на Five of Wands, което точно показва този като енергиен конфликт, тежка ситуация, карма, която се е чистила, свързана с родната душа. Погледнете. Аз, както видяхте, не зададох никакъв въпрос конкретен, по-скоро като послание да дойде. Това е най-важното, което трябва да знаем. Тези мъже излизат от тази енергия и буквално се връщат на себе си, връщат се към положителното. И сега да видим какво е Six of Wands енергията, да подчертаем. Six of Wands е подчертана от
Найта Фулонс, което даже по самата визия може да видите, че са сходни така. Един подтик, един порив, едно желание за промяна, за развитие, за прогрес, за, като завоевател, мъжът завоевател. Така че при дамите може да кажем да очакват промяна, ако са имали такава ситуация с мъж с родна душа, който е бил може би нерешителен, може би в енергиен конфликт, по някакъв начин нещо е чистил кармично, и сега от тук нататък излиза като някакво отваряне на енергията към светлината. А пък за мъжете, при тях е бил много труден периода и се очертава сега да започнат да се трансформират към цено да се връщат, както казах, на себе си, към силата си, към увереността си. И една финална карта, какво трябва да знаем за тази ситуация, която виждаме тук, за тази енергия. Скъпи мои, след един период, в който има така доста тежест, човек самия се е чувствал все едно като изгоден, като прокуден, като изоставен, като безнадежден, да се върне към емоциите, към радостта, към изобилието, към любовта, към така светлата страна, ако може да го наречем. И аз, знаете ли, искам да попитам защо ни се дава информация за мъже. Аз по принцип това конкретно, точно и аз си го усещам, че това си информация за мъже, което по принцип не е толкова често срещано като тенденция и послание за мъже, но тук си е за мъже. Защо не се дава информация за мъже? А, ето вижте, че е за мъже. Още един мъжки архетип. Крал на мечовете. Трима крале. Защо обаче не се дава тази информация? Защо трябва да чуем това послание? Вау! Вау! Защо трябва да чуем това послание? Защото настъпва в любовен и енергиен план период, в който нещата ще се подредят, нещата ще се изяснят, ще се постигне баланс между мъжката и женската енергия, между общуването, така мъж-жена. Също така имаме встъпване, буквално тук имаме пак мъжка фигура, което е висшият жрец, отново мъжки архетип. Само че, както аз казвам, висшият жрец е все едно мъжката енергия в духовен план, докато, например, императора и другите крале са мъжката енергия, но в земен план. Така че тук виждаме някакъв договор ще се активира между мъжете и жените, който ще бъде по инициатива на мъжете, свързан с родните души, с любовта, с взаимоотношенията, с това да се отпуснеш и да се отдадеш на промяната, която идва към теб под формата на партньор, който изключително силно, очевидно ти въздейства, те привлича като сродната душа, като човека, който ти е предначертан. И това е договор, договор на душите, който сега обаче, забележете, той влиза се едно в баланс, този договор на душите. Тоест, ако преди е бил в енергиен конфликт, под енергията на дявола, в тежест, защото мъжа не е можел да, мъжката енергия да го кажем, не е можела да се адаптира или имало нещо кармично да извърви сама, сега това нещо идва в баланс и мъжката енергия се трансформира, готова за любов. И погледнете ги тези трима мъже, които излезнаха, плюс енергията на Херфант, който да кажем, че е нещо като техния духовен водач на всички мъже. Погледнете. Промяната е изцяло при тях. Много интересен ридинг, аз отново съм изненадана. И още една карта. Ето, скъпи мои, колелото на съдбата се завърта днес на 11.11. Очаквайте в било днешния ден или скоро контакти, комуникации, предложения, стъпки от страна на мъжете към жените. Ако вие сте в някаква еднополова връзка, примерно мъж-мъж, също нещо, само че нали, вече в вашия формат на отношенията,
според това кой от вашата връзка е в, как се казва, в мъжка енергия. Но много интересно. Това ми напомня, ако не сте гледали, може да си припомните. Ако сте гледали, ако не сте гледали, много добре си помня, на 5 септември правихме едно видео лайв, в което говорихме именно за това, какви са тенденциите за есента относно любовта. И там пак ни излезна мъжка енергия и пробуждане на мъжете. Което означава, че може би днешния ден е именно тази катализация на онази енергия, която отчетохме на 5 септември. Даже накрая на това видео мога да ви сложа такче с лайфа от тогава и да си припомните тази енергия. Това е като цяло. Пожелавам успех на всички. Може да споделите под това видео тогава, когато при вас се случат промени, какво точно се е случило. Може да ми пишете и на лично съобщение. Благодаря ви, че бяхме заедно. Хубав 11.11. Blessed love.